И така, здравейте на всички, чето аз съм Даниил Петров и днес ще снимам с Bandicam и ще ви покажа как да си направите Safe Editor. Само тук да наля екрана, че нищо не мога да видя. Тъй, да отворя нов раздел. Какво става? Вижте, вратата се отваря. Тук Safe Editor за Need for Speed. Където и да отиват те, и ние сме след тях. Хайде, момичета! Това спък. И така, пишете в Google. Пишете така. Чакайте малко. Пишете в Google това. Аре, да. Его е. Ето това. www.data.bg. Влизате тук. Тританос, тук съм! Готова съм да властвам с теб като твоя императрица. Моя императрица? Ти си нищо! Но, Тританос, любов моя, не говориш сериозно. Но ти ми обеща. Тританос! Може всеки да разглежда тук, ама се пак от тук си тегли, вземате се... Мен? Само аз ще властвам тук! Аре, че... Не бързай така, момченце! Ти не си император за нас! Си... Сторми, Дарси! Мислех, че вие двете сте ми ужасно сърдити. Така е, но все още си ми сестра. И ние още сме Трисите! Мрачно си зелени обединение! Вие не можете да се изправяте срещу мен! Цъкачи, нахате до него, или пък е тук цъкате към файла, ще ви се свали. Просто, нали да е тук отпред, ще ви се покаже сваляне на файла. Сега сме в нашия сега да дом. махнем това. Океанът на Андрос. Така. Цъкате тук при книжките. Какво правиш тук? По-важен въпрос. Какво правят тези тук? О, не. И Близо тук до пролета сме. вземете за джуджаката. Родителите на Лейла, крал Теридор и кралица Ниобе. Единствените членове на семейството, Кабеш които сега не тук. са жертва на Тританос. Ще се погрижим да си остане така. Тръгваме. Ама чакайте, какво тръка от скайпа. Само натискат себе. Дискът се... Водата се надига много бързо. Windows ще ме найдеш. Двореца. Не. Виж, Задръжте позиция. След малко! След малко! Какво става? Чакай де! Ела, Ньобе, хвани ръката ми. Какво ще правим? Трябва да останем над водата. Насам. Safe Editor. Теридор, толкова се страхувам. Спокойно, любима. В кулата ще сме в безопасност. Ела, бързо. Само тук да го намеря. Силата на Тританос е по-голяма от всякога. Значи ще трябва да се бие по-здраво. Серина, открий Дахни и Лейла. Ние се вземаме с Тританос. Чакайте сега. Помощи, пламъци! Давай, Дарил! Къде беше, бе? Чакайте. Сега сме Ще забравя къде ми беше Safe Editor. Си нямам брат. Не бе, не бе. благодаря. Михале,
Стойте, брат! Сериозно е! Чакай, бе! Нямам време, бе! Аз съм знал! Бе, сега трябва да се спирам. И така, здравейте отново, няма да спирам клипа. Ама че тук беше Safe Editor. Safe Editor. Ето го, значи Safe Editor. Като само тук да зареди. Прекалено много са. И ще направи бандикама за един час. Вече имаме Ето. подкрепление. Принцесата! Чакай общи. Ето, по време един час. Ей! Уингс! Хайде да започваме с побода. Не може да ги нараняваме. Вярно, обаче трябва да ги спрем. Заглушаваш се, Корд! Чакайте, ще се върна след малко, като Супер. свърша. И така, здравейте отново. Ето тук Safe Editor цъкате. Логическа мрежа! Изпълни. Супер! Чакайте само така да се покажа на нещо. Диамант! Профила ми е Рейзър в мид. Спитето. Парите са ми повече от болниците. Забавено. Сейф. Не станах на ради. И така, готово. И това е. След което отворите Уингс, ние ще ги ми задържим! Крал Вие Тередор и кралица се Ньове са хванати в записва. капан някъде в двореца! Да. И няма нужда Хайде, момичета! и да ви кажа, бъгът е такъв, че като си купите кола, те парите ми свършват. И това беше всичко. Чао. Извинявайте, че прекъснах клипа.